Тази вечер от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Емилия Милчева. Оцеляв българския преход, разстреляха го в ЮАР. Въпросителните около убийството на Къру, говори разследващият журналист от сайта Бърт, Димитър Стоянов. Какво става в майчин дом и защо протестират медиците? Разговор с отстранения шеф на клиниката по анестезиология и интензивно лечение, доктор Елена Георгиева. Ако България беше станала 16-та република на Съветския съюз, говори журналистът и изследовател Христо Христов и режисьорът Димитър Коцев-Шошо.